Телевизия Европа, предаването е Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Слушате ни в ефира на Радио Европа новините, сега 105.6 МГц за София. Търся си химикалката, няма ми химикалката и се чудя, възможно ли е, вижте, това е повод за научно изследване, възможно ли е хубавата розова възглавница да ми е взела синята химикалка. Едва ли човек може да допусне, че е възможно, защото трябва да има съответно действие и движение, но е повод за проучване. Розова възглавница отмъква синя химикалка. Разбира се, шегата си е шега, но химикалката ми липсва. Какво обаче липсва на българските десни избиратели? Липсва концептуален поглед отново политическо качество, което да им вдъхне нова енергия. А един от поводите да говорим по такава тема е предстоящата Национална конференция на Съюза на демократичните сили. Интересното е, че основното внимание е насочено към това, кой ще оглави СДС, тъй като лидерския въпрос ще бъде поставен след оставката на Божидар Лукарски преди време. И във всички случаи номинално СДС ще има нов лидер. Като че ли обаче по-важният въпрос и ние точно по това ще разговаряме с моя гост Борислав Бориславов, член на Националния съвет на СДС и председател на групата Общински съветници от Реформаторския блок в Столичния общински съвет. Ще говорим за това какви политически алтернативи има пред себе си като избор СДС. Тоест, модели за политическо поведение. Добър ден и добре дошли, господин Бориславов. Наистина, можем ли да погледнем през тази гледна точка към предстоящата конференция на СДС? Не през персоналната, колкото през политиките. Всъщност, отвън погледнато, може би, наистина въпросът за председателството е водещ, но основната причина да се стигне до тази конференция е по-скоро не персонален, тъй като СДС си имаше председател избран на конференция само преди няколко месеца, а по-скоро основен е въпросът за това на къде тръгва СДС и какво трябва да направи, за да се запълни наистина тази абсолютно свободна ниша в момента в политическото пространство за алтернатива пред десния избирател. Това, което виждаме през последната, може би, година, е, че практически липсва, ако утре има избори, аз самия бих се затруднил за кого да гласувам. От това, което се предлага на политическия пазар, въпреки че аз съм част от този политически пазар. Защо бихте се затруднил? Защото няма в момента политическа сила, която ясно да дефинира дясна алтернатива пред България. Политическа сила, която ясно да дефинира опасностите пред българското общество от това, което се случва в момента и в Европа, и в България. Ние сме част от Европа и виждаме как процесите, които текат в Европейския съюз, пряко се отразяват и в нашия живот. Политическа сила, която не е политикански, а сериозно да постави проблемите с бъдещето на България и бъдещето на българите като нация. Каква е идейната идентичност на СДС сега? Какъв тип партия е в момента СДС? В момента СДС е една, мога да кажа, не много ясно определена партия в дясното. И точно това е идеята на тази конференция, да изчистим вижданията си вътре в СДС, за да може да ги представим и ясно пред избирателите. И какво значи не е много ясно дясна партия профилира? Пак казвам, трябва да много ясно да очертаем посоките, по които СДС ще предложи на избирателите да се движим напред. Факта, че в момента след доста странното присъединяване на Демократи за силна България към една откровенно левичарска структура, каквато е Да България, изпълнена от
дори ляво-анархистични елементи, зелени и всякакви други така неясни субекти, практически минаването на ДСБ в този спектър изцяло освободи дясното пространство. Така че шанса пред СДС наистина е много голям и аз мисля, че нормалният естествен път, това зависи, разбира се, утре от конференцията и това какво ще решат хората, е да се тръгне по една линия на консерватизъм, не говоря в чисто политологически аспект консерватизъм, а по-скоро това, което виждаме, че се случва в Унгария, например, което е много близко до нас като проблематика. А защо не говорите в политологически аспект за консерватизъм? Защото не бих искал да се теоретизира... Да. Поглед към едно събитие, което също е нещо достойно за коментар, това е официалното посрещане на китайския премиер Ли Кацян от българския му колега Бойко Борисов. Това наистина е събитие за България, тъй като знаем, че Китай е всъщност най-големия потенциален инвеститор в България, инвеститор, който би могъл да присъства много сериозно в България в следващите години, така че това наистина е една много важна среща. Очакваме да видим какви ще бъдат реалните резултати от нея. През 2000-та година премиера Джу Жунзе, тогава на Китайската народна република, направи посещение при домакинство на Иван Костов като премиер и на управление на СДС, между другото. Така че СДС би могло да има не просто традиция, но и да има специфична, прагматична оценка за тази визита. Оценката би дошла при реалните резултати, тъй като визитата сама по себе си е факт и тя е един дипломатически успех, но успеха за България ще дойде от реалните инвестиции, които биха влезли в българската икономика. Между другото, когато заговорихте за консерватизъм, колкото и да е парадоксално, Китайската комунистическа партия във вида, в който я познаваме като изразител на китайски социализъм с пазарна китайска специфика, е също своеобразен консервативен модел, но транспониран в лявото политическо пространство. Това потенциален партньор ли е на, да речем, десен консервативен проект? Говорим за прагматични отношения. СДС винаги е се опитвало да стимулира и да осигури условия за чуждестранни инвестиции. Така че без значение какъв е типа на управление в съответната страна или Китай. Сега при Русия, нали, нещата изглеждат по съвсем различен начин, но по отношение на Китай мисля, че всеки така свеж прилив на инвестиции би трябвало да бъде стимулиран и да му се осигурят добри условия за реализация. Между другото, като заговорихме за избора на консерватизъм като възможен модел за ориентация на СДС, няма как да не припомним, че има два неуспешни опита СДС да бъде вписана в консервативен модел. Първият е при Петър Стоянов в периода, когато беше лидер на СДС, а вторият е при Пламен Юруков. И двата са неуспешни. Защо бяха неуспешни? Точно така. Особено активно тази тенденция се развиваше при председателството на Пламен Юруков. И за съжаление, то беше така съвсем насилствено прекратено с пряката намеса на така нашите бивши съпартийци, които се бяха отделили в друга партия в ДСБ. И изведнъж тенденцията беше така прекъсната. Пламен Юруков беше принуден да си подаде оставката. И начало на СДС отново застанаха представители на либералното, което съответно виждаме, че доведе до една пълна безизходица
и Съюза на демократичните сили и десницата като цяло. Говоря за старата десница. В какво обаче вие конкретно виждате разликата между либералното и консервативното и това ли е линията на сблъсък и на утрешната конференция? Ами това е скритата линия. Аз не знам дали ще се очертая достатъчно ясно утре на конференцията, но мисля, че това е основният проблем. Разбира се, според някои от колегите, то се свежда до това с кого ще бъдем на евентуални избори, дали ще се коалираме, с кой ще се коалираме. Едните искат да се коалираме с Демократи за силна България в вида, в който са в момента с Христо Иванов и формациите около него. Други биха искали да се коалираме с патриотите. Аз мисля, че СДС трябва да се опита да очертае своя ясна физиономия, след което вече, когато се стигне до избори, да се търси да се търсят партньори. Мисля, че това е разделителната линия в обществото и в Европа и в България през следващите години. Либерализъм и консерватизъм. И това ще очертае много ясно и политическите лагери. Ако ни казвате, че има линия, която би искала коалиране с Обединените патриоти, имате предвид цялата коалиция Обединени патриоти или една от партиите там? Аз мисля, че всеки има собствено виждане по този въпрос. Пак казвам, няма избистрена концепция по темата, но това, което вълнува СДС и между другото го вълнувало винаги, но не е бил даван израз на тези тенденции. Ролята на България в момента в събитията, които се случват в Балканите, присъединяването на Западните Балкани към Европейски съюз, нещо, което заслужава така поздравление за европредседателството на. Това ще го говорим като отделен разгърнат да, разговор. Да, става въпрос, че България има изключително важна роля, би трябвало да играе и по-активна роля по отношение на включително и на преговорите Македония, Гърция за. Е, тя вече е приключи и тази възможност. Да, приключи, но това трябваше да се използва по-активно и в този смисъл дори дългогодишните позиции на ВМРО бяха по-активни по отношение на отношенията с Турция, отколкото на това, което се случваше в Македония, което беше странно. Което също беше една ниша за СДС, за съжаление не използвана. Добре, това обаче ме връща към идеята Обединените патриоти са разнолика коалиция. Вътре има принципна формация евроатлантическа като НФСБ, която е с категорично принципно отношение срещу корупционни модели, срещу енергийна зависимост от Русия, срещу корпоративни интереси в газовото законодателство. Нали? Това е възможен потенциален партньор на консервативен модел СДС. По всички тези теми имаме пълно съвпадение, да. Атака обаче, знаете, чуваме всички какво говори Волен Сидеров, да се признае Крим като руски и така нататък, което е антиевропейско говорене. Значи аз не виждам мост между СДС и Атака, па макар и това да е формулата Обединени патриоти СДС. Следователно има нещо неизяснено. Аз също не виждам мост с Атака. Да. И ВМРО също е доста трудно за приемане има, като да, партньор. Да, не случайно едно такова партньорство винаги е било приемано доста скептично в средите на СДС. Затова казвам, първо, ние не знаем дали Обединените патриоти ще останат такива до края на това управление. Второ, не знаем как ще решат да се явяват на следващите избори. Затова е изключително важно СДС да избистри и да изчисти собствената си физиономия, след което разбира се, на базата на най-много съвпадения в вижданията може да се търси партньорство, коалиционно или по някаква друга форма. А защо не е партньорство на СДС с ГЕРБ? Партньорство това с не го ГЕРБ, споменахте като възможно коалиране. Партньорство с ГЕРБ според мен е неизбежно по отношение на управление и на реализация на програмите, тъй като мисля, че трябва да сме изключително наивни да си представяме, че СДС ще вземе отново цялата власт, така както 97-ма година. Ние, хората от улицата тогава, аз като един от лидерите на студентските протести, буквално дадахме в ръцете на лидерите на СДС и за съжаление в
някаква степен имаше, разбира се, много положителни неща, но в много голяма степен те тогава ни излагаха. Това всъщност е една от причините аз самия да се заема с политика и да отделям от времето си тази дейност. Сега вие казахте нещо, което аз не че не го споделям, но буди въпросителни. Говорите за консерватизъм, но не в теоретичния смисъл на думата. Само че за избистряне на образа на СДС е необходимо не просто приемане на политики, които му придават консервативни параметри, но и обясняване на тези политики на избирателите на СДС. Тоест адресирането на тези политики към консервативна координатна система. Така че хората, които гласуват за СДС, да знаят, че гласуват за консервативен десен модел. Това е много, много лесно за, извинявайте, че прекъсвам, да. Много лесно за обяснение, тъй като мисля, че не по друг начин, освен като консервативно, трябва да се определи отношението на СДС към гей браковете, например, към Истанбулската конвенция, към джендър вълната, която се опитва да залее България. Това е нещо, което СДС много категорично и ясно ще устоява традиционното българско семейство и нормалните форми на съжителство, които са заложени още в Библията, както се казва. За кой модел се изисква по-висока политическа култура? За либералния или за консервативния? Мисля, че за либералния. Се изисква по-висока политическа определено, култура. Защото там има много тънки граници, които могат да бъдат преминавани. Тоест по-висока култура означава по-високо образование, по-висока чувствителност, детайлизация на политиките. Факт. За либералния модел изисква по-високо образование. То е много по-рисков от тази гледна точка. И може би заради облекчението, че няма чак такива нива на култура, се тръгва към консервативния модел. Това е едно от, основните стъпки, които трябва да се предприемат към базово стабилно образование, защото там започва всичко. Без образование нещата много бързо ще стигнат до катастрофа. Кратка пауза за новини и продължаваме разговора с Борислав Бориславов. Доктор Борислав Бориславов.